Здравейте на всички! Радвам се отново, че качвам клип, за да ви уведомя за нещо. Това е, че не съм спрял да снимам и не съм спрял с Майнкрафт, просто компютъра ми беше на ремонт. Бях го поснал в страницата. Тези от вас, които ми са влезли там, вече знаете. И просто да кажа, че си смених някои части на компютъра, видеокарта, захранване, охлаждане, което означава, че вече мога да стримвам. Ето, в момента съм пуснал, все едно стримвам. А знаете, принцип, когато се стримва, се намалява доста фреймовете. Както виждате в момента, вада по 100 и нещо, бързо се смея до 200 фреймера, го локнем на 150. Така е. Виждате, че вада стабилно над 100 фрейма, не падат под 100, което е готино, ме кефи, защото преди когато стримвах, знаете колко малко фреймове вадих и беше ужасно напълно, нали? И сега вече ще мога да си цъкам на Cobblestone, даже си поснах в Snapchat-а вада 274 фрейма, докато не снимам, което е супер. Пробвах с Fraps-а, пробвах с OBS-а да снимам. Трябва да оправя някои настройки, защото OBS-а снима с ужасно качество. Някой, ако има идея как да оправя качеството на OBS-а, да снима по-човешки, защото в момента е просто... нещо такова. И искам просто да си снима OBS-а по-готинко. Ще видя някакви настройки да му оправя, нещо там буфер сайса ли трябва да му дигна, самата резолюция от играта ли трябва да се дигна, макар че сега съм я дигнал, преди играх с 800 на 600 в CS-а, което беше без коментар направо. Сега съм си го увеличил малко, за да мога да свикна, сега е 1024 на 768 стокова игра, доста от протата. Ако трябва ще го набича още малко, 1280 на 1024. Трябваше го набича още малко, 1920-1080. Дреми. Да, радвам се между другото. Ако се чуете, също видеокарта ми не е чак толкова мощна. Гигабайт и 200, не само гигабайт. Гигабайт и 200, гигабайт 200 и нещо. Nvidia GTX 470 ми видеокарта, ако се чуете. Върши ми работа за CS, наистина ми върши работа, в сравнение с предишната видеокарта, къде е. Светлини години по-напред е. Макар че можеше да изчакам да излезе новата на AMD, която сега ще пускат на $200. Но... да, та си ми върши работа за сега, кефи си ме. Ако трябва нещо да апгрейдвам, няма ядове, само трябва да взема нов HDMI кабел, за да мога да правя стримовете на два монитора, на един да ме чата, на другия да ми играта и така нататък. И това е Minecraft, ще го продължавам. Ще снимам там нещо друго, каквото искате. Напишете долу в коментарите просто какво искате да снимам, брат. Иначе тя е петицата, направих едно тест, че да видя как ми върви на 720p резолюция, ми върви екстра. Мене това ме кефи. Ще пробвам са рендеринга да видя колко ще е бърз. Надявам се да има някаква разлика. И да, това обзето клипчето да ви кажа, че не съм умрял, жив съм. Има клипове, които ще качвам, само да ги снимам. И така, и ще има и стримове между това. Забравих това за стримовете да кажа. Сега от 10 до 15 съм свободен и мога да направя стрим или стримове. Така че искам в коментарите отдолу да напишете коя дата е най-удобно за вас да гледате стрима. Там не знам кои дни се падат. Там където не сте на Даскал, предполагам, че ви е най-удобно. От колко часа и така нататък. Просто напишете отдолу в коментарите коя дата от колко часа. И също така напишете на кои игри да снимам и дали да аз ще продължа Майнкрафта. То няма смисъл даже да го пишете това, но ще го продължа Майнкрафт. Просто... последния път имаше нещо като епизод на последния стрим, който направих, така че ще продължим в следващия епизод малко по-напред, аз достроих къщата горе-долу. Така че да, това е клипчето, надявам се да ви е харесало, надявам се качеството да не е много мизерно, ако трябваше да ги настроя нещата, извинявам се ако е много мизерно, но вече за стрима и за другите клипове ще съм ги оправил, просто сами донесах компа и съм много развълнуван и реших да направя едно тест, ще направя още тестове при стрима. Това е всичко от мен, чао! Аз не сложих FPS Max 150, бе. Ето сега върви по-гладко. Добре, чао! Бог съм пушил, фашизъм, низо, привързане към мен, като договор към близо, из квартала бях, на престрелка си зи и пиги, тия дед говорят за мангизи, за ебиги, цяла вечер не спя, пак слушалки, братле!